Мъже в студиото, Кирил Вълчев и Антон Големанов. Започвам с Киро, като продължение на футболната тема. Разбрах преди половин година, може, че стана футболен менеджер. Може ли гледаш гол за подарите и кажеш кой е той Галбин Боевски? Или? Кажи ми как ще продаваш футболисти, като ти не познаваш един от най-добрите в България, а на Левски в тройката най-добри. Гонза го познавам, срещнам го по нощите заведения и по дискотеките. Там ще срещнеш няма в библиотеката ви преща. Да, не съм ходил много по стадионите. Фанах се с тази идея за футболния бизнес преди около 6 месеца. Обаче нищо не съм направил по идеята, но един мой приятел стартира успешно, след като му подхвърлих това. Ясен, един приятел от UR, който пусна да, слуха. Исках да изненадаме хората с това, да. Че ти си всъщност си ми връзката с този Ясен, как да. Беше фамилия? Значи, Яската, не мога да знам фамилията, той ми е приятел от 20 няколко години. Гоцев, да. Значи, с него тренирахме, той е фитнес маняк, между другото. Идва от време на време България, снима го даде за моето шоу Фитнес Мания, беше в много добра форма. И стана футболен менеджер. Така. И ми звънна преди няколко седмици и вика, брат, направил съм една връзка с някакви тук от нашите в Саут Африка милионери. Има двама, така. Които имали футболни отбори двамата и били много навити да от България да стават менеджери или тренери? Треньори. Чакайте. Значи... Единия искал да стане треньор на националния отбор. Обаче е южноафриканец. Южноафриканец, при това черен голям маняк, имал си пари човека и го правил за кеф. И аз викам, дай новината, той е пусна новината и се скри. И не ми дига на мене нито там, праща му имейли и аз съм не можах да анонсирам никому официална информация. Той щеше да взима само 10 000 евро на месец, защото има милиони въпросния треньор. Да, въпрос е за кеф и да стъпи на този пазар, обаче след дъжка чулка. Не стана, след дъжка чулка, да. Добре, понеже хората са свикнали тебе, те гледат с шоу, с мадами, с хубави фигури, с тела. Дай сега, понеже не си центъра на вниманието, винаги да. Не трябва да си само ти. Да. Дай да обясни това симпатично момче. Антон Големанов, с кой е толкова голям, защо е в нашото студио? Така, представи го. Тонката е на гордост за България. Това е нашият пръв шампион в натуралния боди бизнес. Преди време бях при теб и разказах, че вече има нова федерация. Имаме и кадри от там, сега да. Ще ги видим преди... Има нова федерация, която взима допинг контрол на всички свои състезатели. Тоест, те са подложени на детектор на лъжата и на допинг контрол. Нашето момче спечели състезанието в България и стана най-добрия. Това беше преди кадри, от които... Откъде гледаш? От Гърция ли гледаш? Гърция. Това е мистър Олимпия. Това е световен шампионат за натурални бодибилдери. Виждате го в каква форма са копне. Момент, това е състезание за натурални бодибилдери. Означава ли гласно признание, че другите бодибилдери са изкуствени? Това е гласно признание, че всички останали взимат на болни стерили и ако бъдат подложени на допинг контрол, ще щупат машините. Тук Тони се бие с колко противника? Аз не знам колко противника се бори. Състезатели над 30 държави. Моята категория около 20 бяха. Аз участвах и при мъжете, и при юношите. При юношите станах абсолютен шампион. Да, това съм аз. Дай да почнем от там. На колко години си, колко си висок? Знам, че си от Сливен. Значи на 20 години съм. Преди един месец ги направих. На състезанието бяхме 19. Висок съм 1,65. Състезателно тегло около 67-8 кг. В момента съм 78, защото съм в основен период качване на килограми. Отследен съм. Занимавам се с джудо 13 години и самбо. И... Докато един хубав ден е срещна Киро Вълчев и той ви казва, дай това тяло да го показваме с музика. Вижте, ние от две години горе-долу се познаваме и работихме заедно. Той участва в Фитнес Мания. После направихме някои проекти заедно. Специално свободните двобоя в Сливен ги правихме заедно. Правихме едно състезание по лежанка. Момчето е не само човек, който тренира, но е организатор и промоутър на фитнеса, натуралния спорт и затова е много удачен партньор за мене и аз за него. И мисля да го показвам на всички, за да много се вдъхновяват хората и да видят, че без допинг мога да станеш голям шампион. Освен това той послави България в целия свят, защото там имаше хора от Австралия. Още кадри можем ли да покажем колеги от него и от другите, които Киро Вълчев промотира пак така и събира под логото без допинг? Да, без допинг идеята. Аз съм промоутър и, трябва да ти кажа, и медиен партньор, обаче си има федерация за тази цел с сериозни правила, която си е част на Световната федерация. И всъщност тя организира нещата и аз като рекламна агенция и като PR работя за тях. Имаме големи проблеми с това нещо, защото другите федерации бойкотират нашите мероприятия. И това е в момента, което виждаме, състезание в София. Това беше квалификацията за мистър Олимпия за натурални. Това иска да ми кажеш, че само с правилна храна, натурални добавки, витамини, протеини и чистите тези, нали, които може да взема аз и ти да се казваме и да ни
това са допинг контрол и извайват тези фигури. Ами да, Тонка, ти кажи. Наистина си искат повече тренировки. Колко пъти на седмица тренираш, по колко часа? Значи аз на 4 дена, един почивам, след това пак около час, час половина една моя тренировка. Зависи дали съм състезателен или в основен период. Имам си режим на хранене, ям на всеки 2 часа. Гледам да не спускам хранене. Мерил ли си колко килограма или може би тона на една тренировка вдигаш? Страшно много, страшно много. Според зависи, имам си цикличност, понякога тренирам с поли килограми, повече повторения, понякога с потишки. Да, дали искаш да изчистиш ли, натрупаш маса? Да. При жените как става номер кило? Същата е работа. Разликата между натуралния бодибилдинг и останалия бодибилдинг не е малка, защото проблема с възстановяването е много по-сериозен, когато тренираш натурално. Тоест, трябва да имаш повече почивка между тренировките. След това не можеш да дигаш всеки ден максимално с огромни тежести, както големите бодибилдери в другата федерация правят. Но пък за това хората, които са в натуралния спорт, са много добре с къла, защото не са под въздействието на болните стероиди и могат да комуникират нормално с хората и са много добри съветници за обикновените хора, които влизат в фитнес залата. Тоест, ако искаш треньор, който да ти помогне в натуралния фитнес, по-добре гледай той да е натурален, защото тези, които взимат анаболни стероиди, губят връзка с действителността, тъй като тези анаболни стероиди променят не само физически, но и психически тези хора и те преценяват по един друг начин света. По този начин, развивайки натуралния спорт, искаме да създадем един нов имидж на бодибилдинга и приканвам всички компании, които внасят натурални хранителни добавки, да подкрепят нашите мероприятия, защото е много трудно. Всяка сме подкарали на реклама, каза и си следващите в София, следващите в Варна, следващите в България и после ще питам и така. Антон къде е в чужбина, пак ще се представя. Значи за сега планираме още едно състезание за натурални тази година, BG Natural, което обаче с международно участие, както и това, бяхме довели националния отбор на Сърбия по фитнес. Само жени бях довел. Бях в Сърбия. Не, предполагам, че в техния национален отбор няма мъже сега. Ама не бяха интересни за мене. Така. Доведох 10-12 момичета, страхотни са, мисля, че си видял кадрите. Имаше даже снимки от спа центъра, в който те се отдъхваха. Да, минат седмица влезнаха в нашата нова рубрика. Да. Края на това предаване пак ще видим. Може би ще има пак интересни жени в нея. Да, идеята ми е да вкарам интересни състезатели, за да има шоу елемент, като разбира се, състезанието си има стандартните правила за състезание, но не трябва да забравяме, че това все пак е нещо весело и забавно да ходиш в фитнес залата, а не да се представя, че е супер трудно и че е супер тежко. Ти самия ще пуснеш ли в някой? Ами, има за ветерани, чакам да влеза в категорията за ветерани, аз съм вече на 36, ветераните ми са 40 ли бяха? Да, да стана на 40 и аз ще почна, се пускам, защото трябва някой да организира и да промотира. Сега, ако има някой друг да ни организира, да ни спонсорира, аз да ходя на състезание, окей. Хайде за финал само да кажа, Антон, къде смята да се пусне? Значи на 1 април има европейско първенство в Ирландия. Ще се преценя дали съм достатъчно подготвен за да участвам там, защото все пак всичко е свързано с някакъв цикъл, нали, на захранване, после изчистване, диетата трябва да почне по-отрано. И октомври месец са следващите квалификации BG Natural за следващата Олимпия, която ще е в Сан-Франциско в Америка, където ще участвам вече. Се надявам да спечеля. Искаш сега да стимулираме коя камера тази ли? Да. Тя стани до мене. Да, Киро, ти. Понеже момчето от Сливен. И тъй като знам, че кмета на Сливен, супер звездата Йордан Лечков, гледа нашето предание, не само в футбола. Помага ли кмета на фитнес и културизма в Сливен и само в футбола си гледа? Еми, никой не помага, значи аз имам на моите работи. Да, айде на тая. Да. Кажи му на Лечков какво трябва да направи. Помагай малко на фитнеса. Дайте тази камера, да. Ще правим свободни двобои, може и спонсор да станеш. Иначе искам да благодаря на спонсорите, които ми помагаха за предното състезание. Това са фитнес, където работя в момента и също една търговска верига. И това и също да благодаря моите приятели, които ме подкрепяха, защото когато съм на диета, съм доста изнервен и не ми се сърдя за това. Гаджето търпи ли те? Или те толкова са много, че няма време да се разсърдат. Жените са хубави, знаеш. Да, господин Лечко. Стига с телефоните. Благодаря ви, господин Лечко. Okay. Помагайте и на фитнеса, не само на футбола. Това бяха Антон Големанов и Кирил Вълчев. Веднага след рекламите с другите драматични теми. Ако харесвате бокс,
останете, защото ще видите треньора, който е седял в ъгъла на Ивендър Холифилд, когато Майк Тайсън му отхапа ухото. Плюс още един менеджер на бокс, плюс един професионалист в тежка категория. Ще седем на това място веднага след рекламите.